това е човека. Ето, че пристигат много пари. Големи пари. И нека да ми го суна. Айде време! Има ли аплодисменти за това прекрасно семейство? Ама не чувам вашите аплодисменти. Моля ви се, аплодирайте. Най-якия сунет, най-яка на сватба Бремен. И поздрави за моя брат Ибро Саше. Айде работе! Пантера готово ли, братчето ми? Матемече може ли оаси да ме докараш? Оасти котони от Санданска ли искате? Хайде! Ей! Кта, ти! Да, хайде! Чо! Аха! Аха! Айде, време! Ръка! Че! Ръка! Че! Ръка! Аха! Аха! Че! Ръка! Че! Ръка! Че! И този път от името на Ибро Сашев, от името на бебето, от името на Стев Чобен, от името на най-прекрасните им съпруги тук на дансинга всички. Айде, Ибро! Яка нортал и артъкън! Хайде, ръцете горе! Цак! Ра! Хей! Ра! Цак! Ра! Цак! Ра! Цак! Şimdi çocuğumuza gelsin hadi. Rak sen. Hey, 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 hey. Haydi yaşa. Te. Haydi süre çocuğumuza gelsin. Right side, right. Eine Sabbatkommissar Ibro Spezano. Ja, Shabate. Hey, Chay, Ra, Chay, Ra. Hey, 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 hey. Много специални поздрави за най-красивото семейство. Айде! Ха! Ръка! Ха! Ръка! Ха! Аха! Хей! Аха! Ха! Аха! Ца! Ръка! Че! Най-новата мелодия! Обрум! Айде! One, two, three! Така, от малкия боси пристига 50 куршума. Това е принца на моя брат Ибро Саше. Ча! Та-та-та-та! Ра-та-та-ти! Та-та-та-та! Ра-та-та-ти! Ча-ча-ча-ча! Ра-та-та-ти! Ча-ча-ча-ча! Хайде се чуме! И за главния герой на Мистер Само! Вели! Айде се шарим там за Вели! Вели! Децо! Вели! Децо! Вели! Децо! Пристигат много пари! Дами го суна! Бремен, валет, дъжд от пари! Цял живот! Хайде! Та-та-та-та! Омбру! Та-та-та-та! Омбру!
Hadi Setobe. Tak, rak, tak, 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 tak. Hey, yo, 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 yo. Auguste Giungila Vela. La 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 la. Zaveni! Haydi zaman okuyor bir Ya Zaveni beni! Haydi. Efendi Giungila Vela. Ne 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 ne. Auguste Giungani. Hey. Giungila Vela. Yeah, Marie Fralise, le sere travese. Oh, Айде стечаме врушаме Гюченка Европа! За най-красивото семейство! Айде, жена ми избережме в Европа! 1, 2, 3, 4, хей! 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 Стечомен! Hey, hey, hey. Setobe. Hey, hey, hey. Setobe. Tak, rak, tak. Setobe. Yeah, 2, 3, 4.